подписи срещу проект за проучване и златодобив събраха жители на град Своге и селата Желен, Бов, Лакатник и близките населени места. Те ще бъдат засегнати от разрешение на Министерски съвет от 2021 година за сондажи за добив на злато в землището на селата Бов и Лакатник. Инициативен комитет готви протест срещу бъдещата мина. Сега по темата включваме Красимира Лука от Инициативният комитет. Здравейте! Добър ден! Кажете, какви са вашите притеснения? Значи, първо да ви кажа, намирам се в село Лакатник, където предвиждат едни от най-интензивните сондажи, отварянето на открити рудници. Освен това се намирам и на маршрута Ком-Емине. От тук непрекъснато минават туристи от цял свят. Нашите притеснения са първо на местното население, че ще бъдат засегнати водоизточниците, което е много сериозен проблем. Другия проблем е свързан с замърсяването на водата и с самия процес на рододобив, тъй като тук е район, в който се е добивало на времето и уран. Така че замърсяването ще бъде и с радиоактивни вещества. Тоест и на водата, и на въздуха? Значи самия начин на добиване, който се предвижда с открити рудници, ще засегне и въздуха и ще засегне не само този район, а предполага се, че и до София ще стигне това замърсяване. И вече не на последно място, разбира се, красивата природа, туризма, който е в този район и който се развива много интензивно, и местното население, което непрекъснато се попълва от млади хора, които идват да живеят в този сравнително близък до София район с много красива природа и с много чист въздух. Кажете ни сега, колко подписа успяхте да съберете? Говорихте ли с някой на местно ниво или направо сте се, така да кажа, насочили към Министерския съвет, към първоизточника на това разрешение? Ние сме изпратили възражения и писма до всички възможни институции, които обхващат и министерствата, и местната власт, и РИОСОФТ, и така нататък, и така нататък. За момента отговори имаме само от омбудсмана на Република България и от Министерството на здравеопазването, където се посочва, че здравето на населението е най-важният приоритет в държавата. Очакваме от един месец отговор от община Своге. За момента все още нямаме никакво включване от тази институция. Нашите намерения са да не допускаме, въпреки, да ви кажа така, доста странното законодателство, защото разрешението е издадено без допитване с местното население от Министерството на енергетиката и се оказва, че това е било съвсем законно. И от тук нататък има още два етапа, които трябва да се преминат, но тези два етапа ще стъпят на така нареченото търговско откритие, което ще бъде постигнато с тези сондажи в общината. Малко е закъсняло. Би трябвало законодателството да се обръща към местните жители и към тяхното мнение много преди започването на каквито и да е проучвателни процеси. Казвате недопускане. Обяснете ми това какво означава. Жива верига ли ще правите? Ще дежурите, ще спите, където ще са тези сондажи, или как ще се противопоставите? За момента ще се противопоставиме с интелектуална война, така да го нарека, защото не иска да се стига до момента, в който ще блокираме пътища или ще започнем протести. Както виждате, напоследък това стана един доста приет маниер, с сила да се налагат решения, които са в противовес на населението. Абсолютно сме сигурни, че ако се стигне до такова противопоставяне, това ще е последния етап. Не искаме да стигаме до протести, искаме да бъде решен проблема много преди да се започнат каквито и да е сондажи, но сме и категорични, че няма да го допуснем и ще използваме абсолютно всички възможни и разрешени от закона методи. От тук нататък
сметка, който си въобразява, че може да преминава червена точка. Червената точка е търпението на българския народ и на населението, се лъже много жестоко, тъй като в крайна сметка тази държава принадлежи на нейното население, а не на институциите, които са временни. Кажете, до кога сте поставили срок и на институциите, и на всички хора, до които сте се обърнали до момента, за да имате отговор и за да разберете как от тук нататък ще продължат и ще продължат ли, ще има ли такива сондажи? Срок няма. Сондажите, доколкото, въпреки че нашата информация е така, с трудност намираме информация, но се предполага, че някъде октомври месец се планира да започнат сондажите. Мисля, че това е срока. От тук нататък ние инициираме и подписка на хартия, не само в интернет. Смятаме да се противопоставим, както казах, с всички законови мерки, които са свързани с действително интелектуална борба, а не толкова с насилствена. Но ако започнат сондажи, няма да ги допуснем, това ви гарантирам. Ще проследим вашите действия, защото до октомври месец няма много време, така че ще разберем какво ще се случва. Благодарим ви много за това включване в нашия ефир. И аз благодаря за вашия интерес.